Кмете, не мога да се намеря близките, бе, брадаре. Гледай какво става. Аз такова нещо не бях виждал. Хем сме тук с машина, която да режи. Его човека отиде тяхните да оправя. Аз не мога да се намеря моите, бе. Вземи очистете малко, към кого да се обърна тук. Аз ли да ви платя за тази работа, да почистите малко това гробище. Това не е нормално, човек. Това не е нормално. Това не е нормално. Тук лежат и твои роднини, и мои роднини. Макар и да си от Созопол, на женати роднини почиват тук в мир. Вземи и измисли нещо, бе, човек. Ако не, кажи ми към коя институция, аз ще се обърна. Ако не, ще се обърна към всички институции. Това не е нормално. Това трябва да се почисти. Не валя срам, бе, хора. Кмете, не мога да се намеря близките, бе, брадаре. Гледай какво става. Аз такова нещо не бях виждал. Хем сме тук с машина, която да режи. Его човека отиде тяхните да оправя. Аз не мога да се намеря моите, бе. Вземи очистете малко, към кого да се обърна тук. Аз ли да ви платя за тази работа, да почистите малко това гробище. Това не е нормално, човек. Това не е нормално. Това не е нормално. Тук лежат и твои роднини, и мои роднини. Макар и да си от Созопол, на женати роднини почиват тук в мир. Вземи и измисли нещо, бе, човек. Ако не, кажи ми към коя институция, аз ще се обърна. Ако не, ще се обърна към всички институции. Това не е нормално. Това трябва да се почисти. Не валя срам, бе, хора. Село Зидарово, най-непочистеното гробище. Само първата алея почистена. Всичко друго навътре е срам и позор за новия кмет. Село Зидарово, докарах си човек, който да ми изчисти на близките гроба, па аз не мога да стигна до там. Няма. Всичко е обрасло в треви, само е тази първата линия почистена, къде да слезат хората додолу и нищо друго. Аз се обръщам към Днес България и ви моля да се обърнете към кмета на Созопол, към кмета на село Зидарово, па да вземе да си свърши малко работата и ей тази част, къде се обрасла в бурени, да си го почистите, да можем да стигнем до близките си, нали? Защото това не е нормално. Аз за пръв път виждам такова гробище, пълно с треви, буренаци и изчистена точно само първата линия. Нищо друго нататъка. Ти трябва кон или камила, за да стигнеш, понеже храстите са на 2 метра и тревите. Това не е нормално. Село Зидарово, докарах си човек, който да ми изчисти на близките гроба, па аз не мога да стигна до там. Няма. Всичко е обрасло в треви, само е тази първата линия почистена, къде да слезат хората додолу и нищо друго. Аз се обръщам към Днес България и ви моля да се обърнете към кмета на Созопол, към кмета на село Зидарово, па да вземе да си свърши малко работата и ей тази част, къде се обрасла в бурени, да си го почистите, да можем да стигнем до близките си, нали? Защото това не е нормално. Аз за пръв път виждам такова гробище, пълно с треви, буренаци и изчистена точно само първата линия. Нищо друго нататъка. Ти трябва кон или камила, за да стигнеш, понеже храстите са на 2 метра и тревите. Това не е нормално.